България представи в Брюксел решението си за блокиране на преговорите за членство в Европейския съюз на Република Северна Македония. Българският външен министър каза, че страната ще има място в Европейския съюз, когато е готова. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Във всеки областен град у нас да има поне една ковид-болница и една за пациенти без ковид, нареди здравният министър на областните управители. Президентът удостои с почетния знак на държавния глава знакови журналисти на БНТ, Даниела Кънева, професор Лилия Райчева и Милен Гетов за техния значим принос към българската журналистика. Да показваме на хората, че цялата Вселена и човека са двупосочна история, да ги накараме да се държат към светлата страна на живота. Вие гледате по света и у нас 18. Добър вечер. България представи в Брюксел решението си за блокиране на началото на преговорите за членство в Европейския съюз на Република Северна Македония. Европейската комисия опитва да сътрудничи за постигане на компромис между София и Скопие. В ефира на БНТ външният министър Екатерина Захариева заяви, че на този етап България не може да подкрепи преговорите с Северна Македония. С подробностите сега наживо включваме от Брюксел кореспондентът ни Десислава Апостолова. Деси, здравей! След тази наша твърда позиция, какви са последствията? Добър вечер от Брюксел. В съвета приключи разглеждането на точката разширяване. Както и ти спомена, България представи твърдата си позиция. След това външният министър Екатерина Захариева каза, че страната ни подкрепя преговорната рамка за Албания, но не и тази за Северна Македония. Какво следва от тук нататък? Сега нещата са в ръцете на германското председателство. Германия трябва да прецени дали ще продължи да посредничи за разрешаване на спорните моменти между София и Скопие. Следващият възможен момент, когато въпросът отново може да бъде поставен в дневния ред на министрите, е 8 декември, когато е следващият съвет по общи въпроси. Вижте още в следващия материал. Заседанието на министрите в съвета по общи въпроси днес трябваше да даде зелена светлина на преговорната рамка и на практика да постави началото на преговорите с Северна Македония и Албания. Зелена светлина няма да има заради позицията на България. Външният министър Екатерина Захариева коментира пред БНТ, че откакто съществува Република Северна Македония, продължава идеологията на Титова Югославия и води антибългарска кампания. Няколко са условията към Скопие, за да има промяна в българската позиция. Придържаме към формулата за език от 99-та, после потвърдена 2017-та. Пътна карта за изпълнение на договора, която да се наблюдава в целия преговорен процес. И изричен текст, че няма да се поддържат под никаква форма претенции за македонско малцинство в България. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато съжаление виждаме, че се води от Скопие. Захариева каза, че не очаква извиване на ръце от страна на Брюксел. От Европейската комисия за сега се въздържат от коментар дали преговорната рамка може да бъде променена, за да бъдат включени в нея българските искания. Не е ясно как спорът между София и Скопие ще се отрази на другата страна кандидат Албания. Германия се надява на конкретна дата за начало на преговорите с двете страни в рамките на нейното председателство. През пролетта решихме да започне преговори за членство с двете държави. Албания и Северна Македония са наши непосредствени съседи и в интерес на Европейския съюз да започнем преговорите колкото се може по-бързо, като насрочим междуправителствена конференция. Надявам се, че всички държави членки осъзнават този общ интерес и са готови да действат прагматично и в най-добрия смисъл на думата солидарност. Процесът на присъединяване не трябва да се превръща в заложник на двустранни отношения.
Дали процесът на разширяването на Европейския съюз отново ще потъне в задънена улица, ще стане ясно най-късно до края на годината. Днес и в дневния ред е и темата за върховенството на закона. Какво обсъждат министрите? Точно така, министрите обсъждаха днес и докладите, които Европейската комисия представи в края на септември за всички държави членки. Днес на фокус бяха 5 държави, сред които и България. Всъщност посланието на държавите членки е, че механизмът за върховенството на закона е много важен, и то на фона на кризата, която се очертава с Европейския бюджет и фонда за възстановяване след ветото, което Полша и Унгария наложиха. Деси, благодаря ти за включването. Във всеки областен град у нас ще бъде обособена поне една болница изцяло за пациенти с COVID и поне една за пациенти без COVID. Това е наредил здравният министър на областните управители, които до края на седмицата трябва да дадат отговор кои са избраните лечебни заведения. Стъпката се налага, тъй като преминахме границата от 600 заразени на 100 000 души. Изпратено е писмо до всички областни управители в България, които да проведат заседания на областните си щабове и да дадат отговор на министъра на здравеопазването коя болница на територията на тяхната област може да стане за лечение на пациенти с COVID и тя да осигурява достатъчен брой профили, така че да гарантираме достъпно, навременно и ефективно здравеопазване на пациентите с COVID. И коя да е болницата, която да е чиста, която също да осигури достатъчен брой профили на територията на областта, за да гарантира достъпно, качествено и ефективно здравеопазване по всички профили в съответната област. Учениците от 5 до 12 клас задължително с маски в час, в клас. Около тази идея се обединиха днес синдикати и директори по време на срещата им с експерти от Министерството на образованието. За учениците от 1 до 4 клас също е силно препоръчително да носят маски в учебно време. На срещата е обсъдено решението за продължаването на учебните занятия да се взема първо от общинските и областните центрове, щабове, РЗИ и чак тогава от самите училища. България е готова с организацията на бъдещото доставяне и съхраняване на ваксини срещу COVID-19, увери здравният министър Костадин Ангелов. Той получи две задачи от премиера и вице-премиера днес да даде точен план как ще се имунизират хората срещу коронавирус и как ще бъдат организирани изборите и преброяването на населението до година. България се подготвя още лятото за втората вълна на коронавируса, увери премиера. Имахме тази подготовка с защитните облекла, с респираторите, с медикаментите, с поръчките за антигенни тестове, ваксините поръчахме още тогава, август, септември. Сега е времето да помислите точно за това. След един месец или месец и половина, дай Боже утре, ако имаме ваксина, кога, къде, как, кого първи? Оказа се, че здравното ведомство вече има план. Ваксинирането ще е доброволно. За всички граждани ще бъде безплатно, които желаят, като правителството е осигурило налични количества от всички видове ваксини. Здравният министър увери също така, че създадена е необходимата логистика за осигуряване на допълнителни лекарства, както за болниците, така и за аптеките. Дозите, които са от Ремдесивир за месец декември, сме предвидили да ги изтеглим по-рано, преди края на месец декември, както е по предварително утвърдения график, за да можем да задоволим нуждите на всеки един български гражданин. Премиерът поиска и по-строг контрол при спазването на мерките, включително и за носенето на маски. И с Мангеров дори съм се разбрал. Маската е нещо, което пази градски транспорт, магазин, на обществено място, сега да речем и срещу фините прахови частици, също пази. България ще създаде и COVID стандарт при предоставянето на социални услуги. Всички социални услуги ще получат средства за дезинфектанти, предпазни средства, включително ако се налага да се карантинира персонал, да се командирова персонал от едно населено място в друго.
Общата сума, която страната ни ще освои, е 240 милиона лева от паневропейските фондове, каза още министър Сачева. По думите и в момента вече се раздават 470 хиляди пакета храна за домакинствата в нужда. Премиерът днес коментира и предложението на депутати от ГЕРБ да бъде върнат подоходния критерий за плащането на детски добавки. Той разкритикува начина, по който това е било направено. По никакъв начин не трябва да се противопоставят едни на други структури. Високо ценима работата на българските служители в Министерството на вътрешните работи, и затова в най-голямата световна, икономическа, финансова, здравна, ако щете и политическата, като гледате в Съединените щати, че още не се признават президентски избори, 15% увеличение на заплатите. Премиерът обеща на полицаите и още 15% увеличение за до година, ако икономиката е в растеж. Служителите на МВР продължават своите протестни демонстрации с искане за увеличаване на заплатите по-високо от предвидените 10% от 1 януари. Пред Народното събрание синдикати и полицаи разпънаха палатки с изложба от снимки, показващи работата на служителите на МВР на първа линия в борбата с коронавируса. В края на седмицата полицаите ще насрочат национален протест, ако исканията им не бъдат чути. Работа на КПП-тата през пролетта, връчване на предписания от РЗИ и транспортиране на заразени с COVID-19. Въпреки че полицаите официално не работят на така наречената първа линия, това са част от служебните им задължения, свързани с коронавируса. Не може да ми давате предпазен екип за патрула и да казвате, той не работи на тая линия. След като вие сте го подсигурили и му е разпоредено, че трябва да отиде в зона с COVID, това коя линия? Протестната изложба показва работните моменти на полицаи от началото на пандемията. Колегите в белите дрехи най-често са в помощ на РЗИ и връчват постановления на карантинирани и болни. Другите колеги с зелените на метала извършват дезинфекция на сгради при нужда. Част от колегите с белите дрехи до линейките помагат на спешна помощ. А част от работата на полицаите остава скрита за хората извън системата. Скрито остава напрежението, скрито остава умората, която се натрупва. Полицаите отново казаха, че отказват увеличението на заплатите им да бъде за сметка на детските надбавки. Ние сме убедени, че нашето увеличение може да се получи без да страдат други хора или комфорта на гражданите. Това беше провокация. Дано не е била планирана. От Синдикалната федерация на служителите на МВР са готови да реагират, ако началници упражнят натиск за спиране на протестите им. Вчера имаше наченки, стопирали сме ги и се надявам да не се повторят, защото ако се повторят, вие ще бъдете уведомени незабавно с имената и снимките на ръководителите, които са го допуснали. Ако не бъдат изпълнени исканията им, полицаите обявиха, че ще се съберат на национален протест. Какво показват данните днес за ситуацията с коронавируса у нас? 3519 са новите случаи с COVID-19 при направени 7934 PCR теста. Това означава, че 44,4% от направените тестове са се оказали положителни. Голям е броят на загубилите битката с болестта. 152 души са починали през последното денонощие. Излекувани са 942. Криза в спешния център в Благоевград. 24 души от персонала са заразени с коронавирус. Повечето са шофьори на линейки. Това естествено много затруднява спешната помощ. Станислава Николова включваме от Благоевград. Станислава, как се справят медиците с всички спешни повиквания при вас? Здравейте! Екипите на Центъра за спешна медицинска помощ за сега се справят, но са на ръба на силите си. Те имат 17 мобилни и 9 стационарни екипа, които обслужват цялата Благоевградска област. Средно на смяна постъпват по около 90 повиквания на спешния телефон 112, а около 100 човека минават през кабинетите на спешните, пред спешните кабинети. Сериозно натоварване през последната седмица идва от големия брой на заразените медици тук, а също така и от многото повиквания. Много от спешните екипи в Благоевград се налага да работят извънредно, за да не останат необслужени повиквания на пациенти. Оказа се обаче, че много от тях не са толкова спешни.
телефона, който трябва да вдигнат и да потърсят, не е първо телефон 112. Това е личния лекар, защото голяма част от тях са карантинирани, нямат симптоматика за извозване до болнично лечение. Нека да изчакват и да имат търпение. Забавяме се за 20-30 минути, защото дезинфекцията на автомобила и на екипа изисква половин час. Натоварването е много голямо. Често след 12-часово дежурство медиците в спешния център трябва да работят още толкова. От 5 години съм в системата. Действително това е един от най-сериозните случаи. Няма как да не се притесняваме. Медици са притеснени и заради лабораторията за PCR-тестове, която се намира непосредствено до входа на спешния център. Всеки ден между 8 и 11 часа тук има опашка от чакащи, повечето от които се оказват с коронавирус. Тук преминават всички пациенти, които са насочени от личните лекари. На ден тази опашка е около 100 човека, но се смесват потоците. Би трябвало тази лаборатория да е изместена някъде на друго място. Опашки от чакащи за направления за безплатни PCR-тестове имаше отново тази сутрин и пред здравната инспекция в Благоевград. Първи случаи на заразени с грип и коронавирус едновременно. От около 20 души, изследвани с комбиниран тест в София, трима са дали положителни проби за COVID-19 и за грип. Това съобщи за По света и у нас вирусологът професор Радка Аргирова. Грип в България вече има, твърди професор Радка Аргирова. Трима души са, от които изолирах едновременно грип А и COVID-19. Още не е ясно как протича заболяването при хората заразени едновременно с грип и коронавирус. Тримата положителни са изследвали по собствено желание и били в задоволително общо състояние. Това е PCR, как? Няма по-достоверен от него. Не е рано за грипа, съвсем нормално. Рано е за пика на грипа. Пика на грипа идва обикновено в края на януари, началото на февруари всяка година. Лични лекари твърдят, че е невъзможно да различат коронавирус от друго респираторно заболяване при преглед или консултация по телефона. Реагираме за всеки човек, който е със симптоми за остро вирусно заболяване, все едно, че той е болен от коронавирусна инфекция. Единствената възможност за доказване на инфекция е тест, но малко хора се изследват. Една от причините е, че тестът е скъп и те трябва да си платят и лекарствата. Според вирусолозите, тестът за грип е препоръчителен. За COVID-19 обаче трябва да има масово изследване. Не знам дали сме стигнали върха на тая епидемия. Според мен още ще отиваме нагоре. Толкова голям брой заразени. Те ще заразят други хора и още числата ще се увеличат. От Националния център по заразни и паразитни болести не потвърждават, че у нас има случаи на грип. Президентът Румен Радев удостои с почетния знак на държавния глава Даниела Кънева, професор доктор Лилия Райчева и Милен Гетов. Отличията са за техния значим принос към българската журналистика. Знаковите личности имат сериозен принос за развитието на българската национална телевизия. Даниела Кънева прокарва нови пътища в БТА и БНТ с емблематични репортажи, интервюта и филми от горещите световни точки. Професор доктор Лилия Райчева е сред най-авторитетните журналисти и преподаватели, автор, режисьор и продуцент е на култовото предаване «Минута е много». Милен Гетов оставя сериозни следи и като драматург, и като режисьор с над 1000 игрални и документални филми, рубрики и репортажи. Създател е на предаването «С мисия минаха години». Техните професионални качества и постижения са безспорни и известни на всички. Защото тази професия нито провалът, нито успехът могат да бъдат скрити. Защото журналистът работи пред очите на цялото общество. Надявам се младите колеги, а пък и ние още докато ни има, защото професията ни е доживотна, по някакъв начин да показваме на хората, че цялата Вселена и човека са двупосочна история, да ги накараме да се държат към светлата страна на живота. Символично възпоменание в памет на генералния директор на БТА Максим Минчев. Талантливият писател, журналист и публицист си отиде преди 2 дни на 67 години. Колеги, близки и приятели изразиха уважение и се сбогуваха с него пред сградата на БТА, като се разписаха в поставената книга за съболезнование в негова памет. Той беше един човек пълен с енергия и,
желание да променя около себе си нещата, така че да стават по-човечни, по-смислени. Беше пазител на достоверността на журналистиката. БТА и Максим Минчев в последните 10 години са едно и също нещо. А сега някак си опустя агенцията. Това е един много търсещ и много вярващ човек, който ще ни липсва много. Максим беше от последните широкоформатни личности, защото той е енциклопедист, не само журналист, изключителен организатор, изследовател. Ураганът Йота, който достигна максималната пета степен, удари района на Централна Америка с ветрове със скорост 260 км в час. Стихията премина по пътя на Ета, урагана, който преди две седмици отне живота на повече от 200 души в същия район. Поредни урагани не удрят на едно и също място. Надеждите на хората от Никарагуа не се оправдаха. Йота връхлетя пострадалите от Ета селища и удари още по-силно от предишната стихия. Йота се движеше към града. Ако бяхме останали там, със сигурност щяхме да умрем. Там вече няма какво да ядем. Всичко е унищожено. В някои райони на Никарагуа Йота отнесе покриви, изкорени дървета и срути постройки. Силата на урагана започна да отслабва, но метеоролозите предупреждават, че стихията все още е смъртоносна. Сега се движи към Хондурас. Очаква се до часове да удари страната. Йота премина и през Колумбийски острови. 98% от инфраструктурата на остров Сан Андрес е разрушена. Домовете на повече от 5000 души са унищожени. Това е стихия, каквато нашата страна никога не е виждала. За часове този климатичен феномен се превърна от тропическа буря в ураган от пета степен. За 2020 това е 13-ти ураган, който връхлита Централна Америка. И първия от почти век ноемврийски ураган, който достига пета категория. Капсулата Дракон на американската частна компания SpaceX се скачи с Международната космическа станция. След 27-часов полет астронавтите от Дракон бяха посрещнати на Международната космическа станция от двама руснаци и една американка. С капсулата пътуваха трима американци и един японец. Те ще прекарат на станцията 6 месеца. Четиримата астронавти са първият екипаж, докаран до станцията чрез напълно сертифицирана търговска система за транспортиране на хора. Пътуването беше изумително. Мога да ви кажа колко вълнуващо беше, когато ракетата излетя. И следващите 27 часа минаха наистина леко. Толкова сме развълнувани, че сме тук. Радвам се да бъдем част от тази велика експедиция. Очакваме следващите 6 месеца и нямаме търпение да започнем работа. Сега следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане и приятна вечер!